Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват и въпроси, които сте изпращали на нашия имейл адрес. Борис Стрижлев пита, кой е най-талантливият пилот, може би в цялата история, който никога не е печелил световната титла, дали това е Жил Вилньов, Стърлинг Мос или в по-модерно време, Марко Ебър, Рубенс Барикело, Култарт. И дали пък в някаква степен Кими Райконен не заслужаваше повече от спечелената титла през 2007 година, защото можеше да спечели през 2003, през 2005, но имаше мал шанс. Трудно е да се отговори кой в крайна сметка беше най-ощетен от съдбата пилот в историята на спорта предвид нереализирания си талант. Може би наистина Стърлинг Мос е пилот, който в най-голяма степен трябва да посочим като невероятен състезател с страхотни успехи, с изключителен талант, който така и не може да стигне до световната титла. Мисля, че 4 пъти беше втори вице-световен шампион зад Фанджо, зад Май Хотър, но тъй или иначе нямаше добрата възможност да спечели титлата. В по-ново време, честно казано, си мисля, че може би наистина всеки един от изброените пилоти би имал шанс да стане шампион. Не знам за Вилньов, Марко Ебър при някакви обстоятелства още 2010 година наистина имаше възможност да спечели. Фелипе Маса беше на крачка от титлата, също той не е тук сред отбелязаните в въпроса. Но вижте, хората в крайна сметка постигат или не постигат една цел благодарение на много качества. Специално и отивайки към Кими Райконен. Да, Кими имаше изключителна бързина, безспорен факт. Но за да си световен шампион във Формула 1, за да доминираш във Формула 1, е необходим и доста твърд характер, доста различни други качества, които не са единствено и пряко свързани с бързината. Един Валтери Ботас, например, е чудесен пример в това отношение. Много е бърз, безспорно, но вероятно няма достатъчен брой характеристики, които да му помогнат от една страна в работата с колата, в настройването с колата, в работата с екипа, в двубоите, които тъй или иначе трябва да има. Тъй, че комплексно е в крайна сметка оценяването на всеки един от пилотите. За мен е пилот с най-нереализиран талант във Формула 1, може би в цялата история на спорта, защото въпросът е такъв, е Крис Ейман. Крис Ейман няма победа във Формула 1, независимо, че в продължение на доста състезания е с невероятно темпо, но и изборите, които прави за екип, в който да премине и да продължи кариерата си, не са прецизни. Така че в тази, така, как да кажа, в тази обстановка, мисля, че малко или повечето пилоти в историята са стигали до резултата, който са искали да има. Аз никой няма да забравя един мой разговор с Жак Лафит. Жак Лафит е една от легендите на 70-те години, началото на 80-те. В този разговор той много така впечатляващо за мен ми каза: човек, аз бях безкрайно щастлив. Аз никога не станах световен шампион, но спечелих победи, бях във Формула 1 в продължение на толкова много години, състезавах се с най-големите, успявах да ги победя, но моя характер, моя начин на мислене, моите цели не бяха да бъда Ники Лауда, не бяха да бъда човек, който ще си легне в 8 часа вечерта, ще чете разпечатки, ще се концентрира на следващия ден и така нататък, и така нататък. Аз бях просто един човек, който живееше прекрасния си живот в онези години, изкарваше едни добри пари, които нямаха нищо общо с това, което е в момента, но все пак бяха страхотни и живеех по начин, по който исках това да се случва. Така че, как да кажа, за мен той е абсолютно реализиран талант, независимо от факта, че тъй или иначе никога не стана световен шампион. Какво щеше да стане с Жил Вилньов, ако през 82-а не беше загинал, а беше преминал в Макларан, тъй като той вече имаше уговорка с Рон Денис да премине 83-84 година, когато дойде автомобила с двигателя на Порше.
Трудно е да се каже, защото Вилньов беше супер бърз пилот, изключителен пилот, публиката го обожаваше, но беше и крайно неразумен. Пиола съвсем наскоро разказа едни невероятни истории за това как част от пилотите са се притеснявали от присъствието на Вилньов на пистата и от това да не стане инцидент, в който те да пострадат тежко. Така че мисля си, че съдбата е така отредила на всеки добро и лошо, че просто само от него самия зависи какво ще взема от нея. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.